Когато в финала на своя доклад така очертая акцентите на нашето сутрешно заседание. Уважаеми колеги, ние сме планирали, мисля, че би могъл да се получи един разговор за това, което чухме до сега. Нашата конференция се оказва, че се получава един много интересен диалог, едно сплитане на темите, едно допълване на анализите, на проблематиката. Вероятно това ще продължи и след обяд. Така че ако имате въпроси, ако имате към авторите на докладите, които чухме до сега, ако бихте искали да изразите вашето отношение, вашето мнение или несъгласие към някои от техните тези, моля, заповядайте. Разбира се, не само колегите, които участват в конференцията, но и така много търпеливата и много духотворена публика, която аз виждам от ЛОМ. Ще ми бъде много приятно, ако наистина се получи един разговор върху всички тези тематични полета, които очертахме до тук. Докато колегите мислят да направят една презентация. Заповядайте, професор Недалов. Сега повечето неща се четат онлайн, което аз много презирам, когато става въпрос за книги от това време. Аз нарочно нося книги, които бяха и тема на моя доклад. Ето, например, това е Алманах Литературен глас, който според мен е първият така голяма комбинация в диалога между любовно литературния диалог Яна Язова, Александър Балабанов, като има и един друг, точно така също оформен тон. Това е Духът на новото време, се казва. Това е пак издание на Литературен глас и там много амбициозно са представени основни проблеми, включително там стои една знаменита студия на Найден Шейтанов, за българския вселеноглед и така нататък. Така че тези две книги са много важни книги от това време. Това е тази книга на Соня Вичева, нашите писателки, за която стана въпрос, която е всъщност първата публикация, специално в книга, много апологетично за поезията на Яна Язова. Много силен текст. Ето това е Любов и поезия. Тази книга, която според мен завършва, слага финал на любовното десетилетие. Действително, това, което аз цитирах, всъщност Балабанов праща на Яна Язова първите страници на това изследване. Ето из моя живот, това е сборника, юбилейния сборник на Александър Балабанов, като една голяма част от сборника всъщност обхваща негови текстове, които са подредени в съответни дялове. В началото е поезията на Балабанов и до ден днешен тази поезия се смята като нещо уродливо и като нещо, което сякаш не съществува, като изключим, разбира се, все пак и се оценява присъствието на Балабанов, знаете колко мощно е то, в началото на века, в първия Българан. Включително знаменитият така автопортрет на Балабанов. За мен обаче това е просто... Ето го списъка на този граждански комитет, където Яна Язова е тук последна. Може да кажеш какво е главният инициатор, един друг жив гражданин на ЛОМ, Тодор Боров. Тодор Боров е един от инициаторите. Да, един от инициаторите. Да. За съжаление, аз нямам трите стихосбирки в оригинал, това ги носа в ксероксни копия. Моля? За библиотеката на читалището да има нещо. Дай Боже. И да ви покажа как... Да ви покажа наистина как се поместват, това е Литературен глас, да ви покажа как се поместват стихосбирките.
стихотворенията на Яна Язва, то действително е нещо уникално. Ето сега вижте, Страхове, втората страница. И на тази втора страница, виждате, всичко това са стихотворения на Яна Язва. В това течение има още винаги на втора страница ето такива блокове, които просто са самата си, така те стряскат действително със самия си обем. И пак ще кажа, много е странно това, че Балабанов, за да не се смесва, така да се каже, неговата поезия с поезията на Яна Язва, ето, например, прокази, пак, прокази. Виждате цели страници. И те са такива, аз съм ги отбелязал тук, те са много. Страшно много са публикациите, просто Яна Язва доминира в това време, като тъй като нямам, за съжаление, екземпляри от Развигор, когато те го възстановяват. Общо взето Иван Богданов обявява този възстановения Развигор за не много стойностен. Нали, твърди, че той е малко даже жълт, че акцентира върху леки проблеми в културата. Това са, тук съм донесъл, три броя на Развигор с уловни статии на Балабанов, но това е първия Развигор. Не е Развигор от 1937 година. Благодаря за тези. Благодаря, аз съм професор Неделчев. Аз мисля, че това беше един много достоен финал на нашето заседание. Ако наистина никой не желая нищо повече да сподели с това, предлагам да направим едно прекъсване за обяд и да обявим началото на следобедната ни среща по програма, тя е в 2. Да, тя е в... Сега всъщност аз загубих представа за времето.